някой там. Сигурно пък на той, че който е пък дал старта. Да види дали мани. И си... Виж как падне сигурно. То пак ли ще мине от... не. Не. Ще мине от там еска и към финала сигурно. Там има едно пътче, така за оградено. С лента. Там ще мине. Или пък ще обърне и пак е така. И към финала. Ей го! Че колко яко е. Само как се чува колата. Смър да го удари някъде. Не. О, само пък, че нататък пък чека каква хъртли пък чекал. Издрифти. О, я го видя. Беше много готино. Тук тия писти са много размесени. И е малко криво. Че аз дори не мога много да се ориентирам откъде. Ай, другия.